Въпреки че домакините откриха резултата, русинският състав бързо взе инициативата в свои ръце и пое водачеството. След втората десятка на срещата сините феи вдигнаха оборотите и преднината още 3 минути преди почивката вече беше 20 точки. След подновяването на играта старши треньорът Георги Бошков продължи с ротацията, въпреки ограничения набор от баскетболистки. След 2 месеца почивка своите първи минути записа Маргарита Илиева, която се възстановяваше от травма на ходилото. Финалната сирена отчете 96-59 в полза на Дунав 8-8-0-6. Най-резултатна бе Цветомира Шаренкапова, която вкара 27 точки, а Таня Чиров и Кристина Сантяго отбелязаха по 24. Тази неделя, 16 март, от 18 часа, дунавки посрещат тима на Монтана 2003. Билетите вече са в продажба, а срещата ще се предава пряко в ефира на ТВН.